Това беше нашето видео. Надяваме се да ви е харесало. Ей, тук може да се абонирате. Ей, тук може да гледате някое друго наше видео. Тук може да си вземете от нашата игра и нашия мърч. Това е Християна. Това е Вайло. Алекс монтира, а ние сме IDBG. Кът. Кът. Ти знаеш, че това е пето видео за 4 дни вече. Да, имаме да снимаме още две. Да. Как ми се искаш сега да сме на Сейшелите? Да, в Тимбукту. Добре дошли на Сейшелите! Както сте разбрали и по заглавието, намираме се на Сейшелите и ще прекараме тук следващата една седмица. Ще ви вземем с нас на много места, ще направим едно предизвикателство, в което ще предизвикаме различни хора от тук, местни хора, да отговорят на въпроси от нашата игра. Така че се надяваме, че ще ви бъде интересно. Как се казва нашата игра? Нашата игра се казва Яко е да знаеш. И все още е на приордър, така че долу в описанието ви оставяме линк. И сега е време да се впуснем в това приключение заедно. И с бъгито, нали, Ери? Да. Безумно е, това е безумно, че от стаята на Боби и Ива влизаш в нашата стая, аз не му повярвам. Ери, я те видя! Нали не е много гадно? Не е много гадно. Не го мразиш. Става. Детегледачката е топа. И детегледача. Значи, освен кум... Ама, искаш да кажеш, че тя ме гледа мене. Да, де. Да ти гледа, че Ерика на голямото бебе Боби. Така баба, е. Баби, бебе така Боби. Е. Така е. So, do you know what is the total area of Bulgaria? Is it 111,000 square kilometers? Is it 107,000 square kilometers? Or it is 167,000 square kilometers? I think it's 11. That's correct! Yeah. Great! That's really correct! Yeah. Okay. Very good. First question is very hard. Okay. In which year does Bulgaria join the European Union? Which year? Yes. Which year? A. 2006. B. 2007. C. 2008. 2006. Very close. Close, but no cigar. It's 2007. Do you know what is the name of the first Bulgarian car? Is it Balkan, Rodopa or Dunax? Dunax? No, it's Balkan. Ерика заспа. Да, успяхме да я преспим. Християна успя да я преспи. Браво, обич. След около час и 20 минути мъка. Майка на годината. Така е. И имаме малко време тук да експлорнем мястото, защото е доста яко. И между другото е супер, супер подходящо за Ерика. Смисъл, Ерика е най-доволна от тази почука. За деца е разкошно. За деца е наистина разкошно, защото пълна свобода, бяга по цял ден. Абе, много е яко на нея, на нас също, но на нея особено много. И е по-яко. Да, защото знам, че ще има въпроси, не го ли измъчвате това дете? Не, изобщо не го измъчваме. Пътува си, то беше нощен полет, спа през цялото време. Въобще и много рай беше, да. И като цяло това е много подходяща дестинация за пътуване с дете, защото примерно на Маврици не беше. И понеже знам, че много от вас се интересуват и постоянно ни питат как се организираме пътуванията отново за трети пореден път, пътуваме с MyWay Travel, като те вършат общо всичко за нас.
Ние с Вайло сме хора, които не ни бива супер много в организацията. Тоест мен ме бива, но трябва да отделя много време, а пък го нямам. И те се грижат за всичко това. Те ни купуват билетите, те ни избират, те ни предлагат хотелите, които да отседнем. Те ни чекират дори, смисъл, те се грижат за абсолютно всичко. На разположение са 24/7 и много-много им благодарим, защото супер мили, отзивчиви, помагат ни за всичко, отговарят на всеки един наш въпрос. А ние имахме доста въпроси, особено първия път. И като цяло, на такива далечни дестинации, лично ние не можем да се представим да пътуваме без агенция за такъв тип пътувания, каквито ние правим последните няколко пъти. Така че MyWay Travel препоръчваме ви ги с 10 ръце. Слагаме линк долу в описанието, ако искате да ги разгледате. И можете да им се доверите, ако смятате да пътувате на някое по-далечно, а пък и на някое по-близко до България място. Друг много голям плюс на това да пътувате с агенция е, че агенциите ви намират много по-добри цени на хотелите, отколкото ако тръгнете сами да си ги търсите, защото агенциите просто имат отстъпки от хотелите. Понеже ние сме много тъпи, не направихме подарък на жените за 8 март. Но Боби, направихме подарък. Оправим нещата. Подарък. Какъв? Просто подаръка не е за 8 марта, а за 14 март. Един от мартове. Вечер. На плажа, романтична, на залеза, с супер специални неща. И чакаме сега да ни вземат от стаите, защото ние сме, както видяхте, съседни стаи. Чакаме да ни вземе някакъв неизвестен човек и да заведе жените да ядат най-сетне, защото... И нас с тях, разбира се, защото ние, все пак... Те са много да гладни, да, както... Това е големия проблем. Да, много, много са гладни, са много криви. Тръгваме ли? Да. Взеха ни. Жет, дали сте гладни? Много. Момчета, това ви е 8 март. Как е? Много е добре. Харесва ми. Много ми хареса може този 8 март. Много по-хубаво от всичко, което да ни подарите. Да. Ери, това ти е... Втория 8 март в живота, нали? Майми, пожелавам ти всичките ти да се не, трети. Той е направо... Тя е родена февруари, значи това е 3 8 март. Това е направо четвъртия, защото 8 март мина. Като се е родила веднага имаше един, след това след първата годишна един, сега след втората трети. Да, да. Трети 8 март, чести 3 8 март, тате. First question is, do you know how many lions are there on the Bulgarian coat of arms? Four. I can give you 1, 2, 3. All right. 1, 2, or 3? 2 lions. No, there are 3 lions. We have 3 lions. We don't have any lions in Bulgaria, but we have 3 lions on our coat of arms. 3. Correct. Thank you. Indeed. Okay. Thank you. Question number 2. In which Bulgarian city is located the biggest statue of Virgin Mary? We have the biggest statue of Virgin Mary in Bulgaria. Okay. Is it in Pleven, Shumen or Haskovo? Haskovo? No way! Ами, какво да ви кажа? Пипнах нещо. В момента часът е 4, местно време. Не съм ставал... Почти два пъти съм ставал от 6 сутринта. Другите отидоха на екскурзия на Ледик, мисля. Ищем температура, това ще видим. Но, както се казва, и в добро и в зло ви взимаме с нас. Еп. Този омар с нощи, мисля, че в него е разковничето. Моят май беше леко тръгнал. Междувременно ние отидохме на екскурзия до островите Пралин и Ладик, защото Ивайло ни убеди, че няма смисъл и ние да се разболяваме заедно с него. Я кажи, какво има тук, мамо? Певица. Ама какво животно има? Кошелолете. В
Намираме се на един от най-красивите плажи в света. Беше ми мечта да го посетя, защото аз имам списък с плажове, които си мечтая да посетя и този беше един от тях. След малко ще отидем на още един, в който си мечтая. Та, плажа наистина е уникално красив, но за съжаление не можем да му се насладим много и хубаво, защото имаме много малко време тук и обсето дойдохме да се разходим малко по улицата, да го разгледаме набързо, да го снимаме, да си направим и ние няколко снимки. Ерика все пак се топна във водата, малко си поджвака. И след малко продължаваме и отиваме на следващия, където се надяваме, че може да прекараме малко повече време и ще ви вземем и там с нас. Тук посетихме плантацията на Коко де Мер. Ние приключенки ли сме, мамо? Да. Приключенки ли сме? Да. Вали ни дъжда, обаче не се оплашихме и дойдохме тук, където сега ще ви покажа какво има. Едно от най-изключителните палмови дървета в света, което може да бъде срещнато само и единствено на Сейшелите. Стволовете му се издигат на над 30 метра над земята. А това, с което е характерна палмата, е, че нейните огромни семена са най-големите и тежки в растителния свят. Питах се да го вдигна, но той е ужасяващо тежък. Тежи между 15 и 30 кг, не така казвам? Да. И ето, вижте как изглежда, абсолютно мога да го вдигна и то се рика. Но пък, не го видяхме, нали мало? Мисля, че това е най-приключенското дете в българския YouTube. Сега имаше една огромна локва, която нямаше как да минем и се отклонихме малко от групата, така че се надявам да не се загубим в джунглата. Ама какво такова, поне ще има видео. Ние сме бествали по океана, сега ще бествали в джунглата. Може да ги виждате на кадъра. Това нещо тежи между 15-20 кг, вие преди малко видяхте как аз не успях да го вдигна. Интересен факт е, че името Коко де Мер означава морски кокосов орех, тъй като дълго време местните са си мислили, че то идва от океана. Как за Бога се държи за това дърво? Няма го и Байло да ми обяснява факти. Не знам. Може да съм сам, но ми идват пернати гости. Някой кихне. Добре, не ви ли е малко неудобно вече, братче? Бутате, кълвете. За щастие, колкото рязко се разболях, толкова рязко и оздравях. Един ден без ядене и много сън ми помогна отново да съм на крака и продължихме с приключенията и интервютата с местни жители. Юху, включвам се. На следващия ден, с очилата на Ивайло съм, защото зверски много пече, на следващия ден след екскурзията, за да ви кажа, ако случайно идвате на Сейшелите, да не ходите на тази екскурзия, защото това беше worst experience ever. Тъй като екскурзията беше до... Тъй като ние сме на основния остров, Мае, или Махе, мисля, че е без хъто. И тук основните острови са три. Този, който е най-главният, тук е и столицата, и другите два, които са Пралин и Ладик. Като Ладик е най-прекрасният остров, но той е най-малък и има най-малко хотели. Та, следователно, ние задължително искахме да отидем да видим тези два острова. И екскурзията, която си взехме, беше да отидем в един ден и до двата, тръгнахме в 6 часа сутринта. И жената, която ги организира тези пътувания, беше категорична, че е супер, че няма проблем, че сме с дете, че ще се спира, ще се разхождаме. Да, ама не. 80% от времето пътувахме. Ферибот, коли, автобуси, въобще каквото се сетите. Всичко беше на мега бързане и нищо не успяхме да видим като хората. Така че, ако идвате тук, се отделете по един ден за всеки остров или просто отседнете на някой от другите два острова. Can you finish the there is a popular Bulgarian saying, like proverb, the one who does not work, ta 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 ta, and it is should not eat, should not sleep, or does not sweat. Repeat the question, please. So, the one who does not work, yeah, should not eat, should not sleep,
or does not sweat. Very good. Congratulations, my man. Thank you so much. You. 2 out of 2. Yeah. Thank you. Wow. Well, wow. What's your name? I'm Jericho. Thank you, my friend. Yeah. Great. Nice to meet you. What is the name of the first Bulgarian capital city? Is it Pliska, Preslav, or Serdica? Number one. Pliska. This is correct. Oh, this is actually correct. It is Pliska, indeed. And it's a name of very famous Bulgarian cognac, Pliska. Do you know how big is Bulgaria? Yes, but I'll give you ABC. Is it 110,000 square kilometers? Is it 107,000 square kilometers? Or is it 167,000? A. Correct. 111 actually. But yeah, congratulations. Намираме се във водата, защото това е любимото място на Ерика. Това не е естествен хабитат. И откакто сме дошли, тя просто не иска да излиза от тук. Толкова и харесва, че просто... Ери, я кажи, мамо, хубаво ли е във водата? Изми си я, да. Басейн, море, каквото дойде, тя просто иска да джубака. Леген се та. Но обичаш ли морето? Какво имаш там? Взима пясък. Аз имаш пясък, добре. Тя отиде на бобликата да се вземе. И я да покажем сега на хората ти как плуваш в басейна. Ей, така. What is the name of the Bulgarian's longest cave? Is it Bacho Kiro, Sreva Dupka or Duhlata? Guess again, your friend gave you a hint. Number 3? Is right? Yeah. Yeah, it's Duhlata and... You have 5 euro for correct answers, my friend. Thank you. Thank you, my friend. On which place is Bulgaria by number of mineral springs in Europe? First place, second place, or third place? Third place. No, it's second place. Doesn't matter yet. But you call my friend. Thank you. Yeah. Thank you so much. Yeah. Okay, where is the peak called Stefan Karadža located? In Europe, Antarctica or Asia? Europe? No, it's in Antarctica. But thank you, my friend. This is for you. You answered two out of three. Two answers. Okay. Thank you very much. You're most welcome. Thank you. This is very rare. Yes. Very rare someone to know, to know the answer. Yes. So how to say thank you? Благодаря. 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 We use merci. Merci. Thank you. Yeah. Thank you. Thank you. В момента жените и Боби отидоха да снимат първи епизод на техния подкаст на двете ни дами. Просеко and chill. И аз съм натоварен с грижата за тази малка господица и тука. Така че си имаме малко татко и дъщеря време, в което тя скача в мен в басейна, учим се да плуваме и обжето правим бели. Ще лапнеш от този или от този? А искаш на мен да ми я дадеш? Да. Много ти благодаря. Добре, точно така, тя не е излишна. Сега, Зънче, ще си кажем ли пак? Зънче? Вкусно ли е? Вкусно още.
Еми, айде пак. Три. И. Пием. А, добре. Зенче. Пием. И сега. Три. И. Цункаме се. Хора, ние сме готови за тръгване и влязохме тук в лаунджа, за да се облечем, да си вземем багажа, да се изкъпем и сядаме на компютъра и вижте, моля ви. И какво да видим, моля ви. Стига бе, братче. Някой е дошъл на Сейшелите, за да влезе и да посети магазина на INBG. Такъв е шанса. Бъдете като Сейшелците. Това е нашата нова игра. Приордера 8 дни само. 8 дни сега, откачам видеото, ще свърши 8. Да. Нищо, ето тук може да си купите нашата нова игра. Ето тук може да гледате някое друго наше видео. А ето тук може да се абонирате за нас. Благодарим ви, че гледате това видео и ще се видим отново в петък.